Здравейте, приятели! Бъдете живи и здрави през новата година и гледайте само Тянко Фолк! Да си хлябове помеси, кости Госпи да направи собрата да си нареди, кости Госпи да направи собрата да си нареди. Снахи ще дойдат, дъщери и малки внуци, Коледа да си посрещнат със стара майка и татко, Коледа да си посрещнат със стара майка и татко. Плаче Мария на този празник най-голям. 9 години минали, откакто деца е. 9 години минали, откакто курбето отишли. Са дошли на по-тихо пъти.